Кои са причините за промяна на гласа? Звукът на човешкия глас се произвежда чрез гласните струни. В различни периоди от живота ни обаче това звучене се променя, а причините могат да бъдат много и различни. Един от основните фактори е възрастта. Преди пубертета гласът почти не се променя. По време на пубертета хормоните започват да влияят върху ларингса и гласните струни, което води до изменение в звученето. Хормоните могат да влияят на гласа и след полово съзряване. Например, гласът на жените може да звучи различно, в зависимост от етапа на менструалния цикъл. При дамите, които приемат противозачатъчни таблетки, се наблюдават по-малко вариации на гласа. Хормоналните промени по време на предменструалната фаза правят гласните струни по-твърди, което се отразява и на произвеждания звук. С напредване на възрастта, ларингсът става по-твърд, което оказва влияние върху гъвкавостта на гласните струни, които постепенно губят и плътността си. Начинът на живот също е предпоставка за промяна на гласа. С течение на времето, тютюнопушенето и алкохолът могат да увредят гласните струни и да променят звучането на гласа. Някои лекарства могат да окажат подобен ефект, но гласът се възстановява след преустановяване на приема им. Претоварването на гласа също е сред причините за неговото изменение. Това може да се случи при певците, например. Въпреки че някои промени на гласа, свързани с възрастта, не могат да бъдат предотвратени, човек може да забави спада и увреждането му, като поддържа добра хидратация, ако ограничи тютюнопушенето и приема на алкохол, както и ако ежедневно пее или чете на глас. Научете повече на farmar.bg.